Спрете да ядете тези храни. Те буквално запушват вените ви. Пърженото. Вкусно е, да, но всичко в него е мазнина, която кара артериите да се втвърдяват. Колбаси, салами, бекон, много сол, консерванти и наситени мазнини. Тялото не може да ги обработи без да страда. Сладкишите и тестото – любимото изкушение, но комбинацията от захар и мазнина разпалва възпаление в тялото. Маргаринът и евтините масла. Те не са истинска храна. С времето просто запушват пътищата на кръвта. Преди да продължим, харесай видеото. Един клик за теб, голяма подкрепа за канала. Фастфудът – бърз, удобен, но пълен с прегорели мазнини и сол. Това е храна, която не храни. Газираното – много захар, никаква стойност. След всяка глътка панкреасата ти работи извънредно. Чипс, солети, лека закуска. Всъщност не е лека. Повишава кръвното и натоварва съдовете. Топените сирена и имитациите. Много сол, стабилизатори и добавки. Организмът не знае какво да прави с тях. Белият хляб дава енергия за малко, после оставаш изтощен. Захарта в кръвта скача, а с времето страдат и вените. И накрая – алкохолът. Първо отпуска, после разрушава. Съдовете се възпаляват и губят гъвкавостта си. Ако го ядеш всеки ден, не е навик. Това е бавно натрупване на проблеми. Абонирай се. Следващото видео – храни, които реално помагат на вените ти да останат чисти.